Ora, аз мисля, ако искате да създадете партньор, ако искате да създадете партньор, това е 8 факти в раздялата по време, раздялата на двойките начало къпъл, двойки. Така, ако вие сте път създадете, ако не създадете партньор, абонирайте се за канал и коментирайте видеото по всяко видео, което е хубаво. И нека започнем. Първи факт. Разделът е рядко внезапно, обясняваме резултат на трупване на изказани нужди с времето. Да кажем, примерни, направо проблем и тем подобни, това е първата. Да кажем, няма прямо семейни разочароване, да кажем, разочаровал се много за време се види, това си се натрупва. Две. Комуникация постигне, които се решат. Да кажем, които прямо не се комуникация толкова често, прямо това е. Което не се води толкова често, защото вече много липсва, много така и много пъти. Или не се води, всъщност се говори, но без реално слушане, което не говориш на душите, които просто няма. Трети. Един е, че са готов да делят не само се да чуят планом, другите стана неизненадан. Надявам се дали човек е правил и така нататък и се слуша един, за което е много. On-off връзка с чести само, което има силен план или страх от самостта, така, което не си говорите, ако не си пишете толкова често и когато вече си мотани и това се случва. Петва може преживява дълго като завърши да сходни страх, шок, отричане, гняв, сега няколко дена, първите няколко дена, които аз съм гледал, е много зле, много лошо, не си се занимава с нищо да правиш, ама абсолютно нищо, за което не кажем да, и се случва. Например, това си много така и така нататък и това се случва. Сложните социалните работи останат нещата, студент, сравнява се, чайни гледа на столите, за да взема с което, нали, примерно следиш някой, сравняваш, социално гледаш, примерно някоя момичета или някои подобни, често, гледането на столите, пак на момичета и още, само момичета и не. Да, и това се нарича, да. Седем. Времето помага, но не магически, основа, за което човек един си, какво се случва, не просто, което няма днес. Тоест, това времето става по-лесно, когато се минава, но не е толкова бързо да се възстановят, а по-бавно става, защото обмисляш го много време, няма няколко месеца, 4-5 месеца приблизително, докато вече се сетиш какво се е случило. Раздялата често води до личен растеж, по-добро осъзнаване граници между какво искаш и какво искаш следващата връзка. Например, какво не искаш, граници, които да си поставяте, защото някои неща, примерно, няма връзка така нататък. Но за какво не искаш следващата връзка, това са много неща, които се примерно не видиш. Да, специално дефект, пак аз давам допълнително дефект, това, което няма специално между практика, тия неща, това не води до следване на вторите на гледането на столите и тем подобни други работи, които се случват. И за това връзка трябва да се доверие, честност,
писа говорен и много неща, които не се случват. Абонирайте се за канала, дайте палец, който се понесе, дайте палец надолу. Абонирайте се за този, Алекс не Гейма, Алекс не я смънче. Алекс не Алекс не Гейма, Алекс не и коментирайте отдолу под видеоклипа и това ще от мен.